Здрасти, приятели! Аз съм Ерен. В момента аз по-точно ги взимам. Това са каблстонове. Аз ще се правя с тях в Fortnite. В момента имам 2 флинта и мога да си направя, но нямам майрон. Трябва майрон и за броня. Много диаманта. Защото ми трябва. Щупи се. Малко да увеличим звука. Добре. Става тъмно. Слънцето залява, зомбитата идват. 42 каблстона сигурно ще ми стигнат. Ето е моята къща, още не съм я довършил до някъде, но ще довършим. Опа! За малко щях да падна вътре. Ми трябва дърво, брат. Да лягаме. Брат, още не е ли вече, бе? В момента аз се играя на телефон. Пред малко я играх. Чакай се. Ще го взема. Добре. И може да ляга. Та игра е много яка. Аз съм я и платил също. 13 лева или колко беше. Трябва телефона ли ви да е много силен. За да ви стане. И така. Пак ми трябва каблстона за къщата. Само да не се щупи, защото много ще загаса, брат. Примерно всяко мога да направя. Левъра, sugarcane, redstone, torch от кол. Кол, брат, те да имаш кол. Котю. Око. Чупи. Кол не му даде. Сега вече му. Ой, имам 3 точки. Има ли айрон изобщо тук, брат? Свен река нещо. Около. Да. Добре, в момента само той ми трябва на мен. Кол за фурната и за другите. Защото трябва да имам фурна. Аз си готвя там нещата, брат. Готвя си ги, после ги ям. В момента аз не съм на difficulty и на medium и на hard, защото не ми се играе на difficulty. Аз пак съм на survival, но никога не го гладнял. Дай, брат, чупи, бе. Аре, бе. Брат, някой тази игра му мъдрасна.
само да ви кажа. Скачай. Чакай. Дай си ми торча. Дай си ми торча, бе. Те не разбират какви ще бъдат последици. Защото като вкарат компютъра в чуждите посолства... Дай си ми торча, бе. То си мой, бе. То си мой. Нали разбираш? Дай, брат. В момента само 64 ще ми трябват. На мен. В момента само те са ми ваши кабелстоновете и кола, брат. Защото мога да се направя кирки от кабелстон, брат. Аз сутринта коментирах този развой на силите. Самото Народно събрание даже не може да се саморазпуска, но те не знаят. Лопата за копане. Нашия политически елит, защото ние години наред се прокарваш като нови лица. Добре, да довършим къщата. Кой ще правим първо? Първо фурна. От изпълнението на своите функции. Да не се отвеме. Това са деликатни неща. И аз се пошегувах сутринта в това, че за съжаление тези неща не се изучават в школата в Синьово, защото така се насити нашия политически елит с хора, които идват с едно изкуствено самочувствие. Време е да се слушат пръчки. с знанията и опита. Не можем да допуснем. Значи в момента той режима на окултрация. го взема. Добре. Добре, той готово. И той също. Аз в момента на мен ще ми трябват само 24 такива имам. Баш долу служдам ме. То ако българският народ прецени, че Георги Беглянски може да бъде полезен в един по-широк контекст, няма пречка да се ангажирам, но пак казвам, крафтинга. Не може да го стигнеш, бе. Крафтинга, врата. Брат, само една искам. Не, аз съм работил с тези хора и нямам никакви политически ангажименти с тях. Те просто ми дадоха трибуна, за да може гледам по конституционната реформа и благодарение на това бяха установени екстремистските намерения системата да бъде разбита. Вие си спомните много добре, че се постигна един много интересен резултат. Предложенията на Христо Иванов чакъл ли, бе? Не кабелстона ми другото. Мисля, че и чакъл. Прави се обалката в Народното събрание и така да се каже, брат, до тук ще и тамана ми. Нямам много кабелстонове. Нямам амбиции да се кандидатирам за постове, длъжности и така нататък. Имам какво да правя. Осмислям живота си по един много, как да кажа, пълноценен начин. Това, което искам да им кажа, е да се вземат в ръце. Хората, които се властта, носят отговорност за това, което се случва и не могат да го прехвърлят към никой друг. Георги Беглянски, професор по конституционно право, бивш служебен премиер, останете в централната емисия новини, за да видите обобщение на днешния ден. Очаквам да имате отново пред съборите до изделение. В момента ще засея шугъркейнове. И тук ще приключвам видеото, защото няма много време. И затова. И чао. Съп.
Абонирайте се, пишете коментари, моля ви. Само едно абониране ще имам. Само едно абониране да имам, ще правя много видеота, ще забавлявам много. В момента знам много, не забавлявам много. Ще се опитам. Чао.